Здравейте на всички! Казвам се Моисей. За мен е изключителна чест да бъда на това място сред всички вас. Най-вече творци, таланти. Нека да ръкопляскам на всички творци тази вечер. Радвам се, че имат тук на това място. Избрали са ме да открия с една много специална песен. Повечето от вас знаете, аз обичам българския фолклор, така че насладете се на следващото изпълнение. Тези аплодисменти нека да бъдат на всички творци, които дават на света своята лична любов и своя поглед. Насладете се на програмата. Благодаря. Дами и господа, моля за вашите аплодисменти за водещия на тази годишната церемония, красивия, неповторим, чаровен, харизматичен Мишо Паничерски! Добър вечер, уважаеми дами и господа, скъпи творци, приятели и почитатели на ръчното творчество. За мен е чест и привилегия да ви приветствам на третото издание на Творец на годината.
Творец на годината е повече от конкурс и церемония. Това е призив и мисия за обединение на общността, за почит към златните ръце на българските творци и за издигане на сцена на техния талант, защото той е достоен да бъде видян, почетен и запомнен. А преди малко се насладихме на златния глас на Моисей и неговата интерпретация на вечната българска песен "Росни ми". Още веднъж аплодисменти за Моисей! Скъпи приятели, конкурсът се проведе в категориите креативност, детайлност на изработката, цветово съчетание, от нищо нещо и екстравагантност. В допълнение ще бъде връчена и наградата "Водът на публиката" на творението, спечелила сърцата на всички вас. Една съществена разлика с миналогодишните издания е това, че победителите в категориите не участват в надпреварата за голямата награда "Творец на годината". А сега нека представим и нашето многоуважаемо жури, 4-членно в почетен състав: Румяна Русинова, доктор Бистра Писанчева, Румяна Белева и доцент доктор Иво Попов. В тази годишният конкурс се включиха 102 творци от 12 населени места в цяла България. Истинско доказателство за богатството на общността. Всеки победител ще получи уникално ръчно изработена статуетка, като всяка една е сътворена от различен майстор и ръчно изработена диплома, символ на признание и почет. За своето отличие във всяка категория победителите ще получат и парична награда от 500 лева, а големият победител на конкурса ще бъде удостоен с награда от 1000 лева. Бих искал да обърна специално внимание на всички финалисти. Както сами може да се уверите, техните творения са толкова впечатляващи, разнообразни и изпълнени с вдъхновение, че максимално затрудниха нашето жури в избора на победителите. Всеки един от вас, скъпи финалисти, е вече победител в очите на публиката и на цялата общност. Благодарим ви за отдадеността, за таланта, за любовта, които влагате в своето творчество. Нека залата се изпълни с аплодисменти за вас. Тя е едва на 10 години, но вече е пяла на живо пред 40 000 души на стадион Васил Левски. Участвала е в предаването "Като две капки вода" и е делила сцена с едни от най-големите имена в българската музика. Днес е тук, за да бъде част и от нашата тържествена вечер. Специално за нас и за всички вас ще изпълни песента "Скитница" на великата Лили Иванова. Посрещнете я с бурни аплодисменти Валентина Валева!
всяко едно начинание, подкрепата е от ключово значение. Няма как да се състои събитие от такъв мащаб без никакво съдействие. Бихме искали да изкажем своите благодарности за подкрепата към Хъкс и Маскотс, изработка на маскот и парти костюми, благодарение на които човечето Ники оживя. Благодарности и за Арт Галери Адриана, където се проведе изложбата на творенията финалисти. Благодарим за дългогодишната подкрепа на Зар Алекс, изработка на заготовки за декорация и декопаж. И не на последно място, благодарим на Тениски Шоп БГ, където ще намерите едни от най-красивите, остроумни и висококачествени тениски в уеб пространството. Аплодисменти за всички тях! А сега, скъпи приятели, дойде време за първата номинация. Креативността е в основата на всичко, но творенията, номинирани в тази категория, надхвърлят обичайното и оставят зрителите без думи. В категория креативност се отличават творения, които изненадват с оригинални идеи, вдъхновяват с нестандартен подход и откриват нови хоризонти в ръчната изработка. Наградата в тази категория е дело на майстор Славчо Славев от град Дупница. Нека видим номинациите в категория креативност. Номинациите в категория креативност. Тази година реших да пробвам нещо ново за мен, да се надградя и ми хареса този стил. Призивът ми към обществото е да подкрепя ръчното творчество, защото определено творците имат нужда от такъв вид подкрепа и много малко се говори за това нещо, няма толкова популярност. Смятам, че ние го заслужаваме. Страстта ми е да правя лампи от дърво, да съвместявам различни материали. Харесвам комбинацията между камък и дърво. Конкретно за тази лампа, която е сега на сцената, мога да кажа, че е създадена само и единствено за да участва в конкурса. Идеята ми зад нея е да мога да изобразя как две половинки от сърце стават едно цяло. Работя с епоксидна смола, истински пясък, мък, събирам от Черноморието и от всеки един бряг, клювчета, рапанчета. Това вярвам, че изкуството трябва да докосва, да спира времето, за миг и да оставя следа. И ако в моите пана някой намира частица от себе си, значи съм постигнала най-важното. Бях започнал едно друго творение, доста по-голямо от това, мащабно, обаче. Скровам се там в обедната почивка видя и видях едно момиче, Линда. Тя нашумя в началото на летния сезон в София на Витушка. Едно момиче, което свирише на цигулка и улицата изгори. И той ме мотивира да изработя точно тази цигулка, виола. Тя е пионер в изкуството с повече от забележителните 50 години опит, чието творби носят дълбока любов към българските традиции и обичаи и излъчват уважение към нашата национална идентичност. Като член на журито, тя има честта да връчи наградата в категория креативност. Посрещнете я с бурни аплодисменти, брилянтната Румяна Русинова! Номинацията за креативност е на Георги Иванов. Много благодаря. Искрено съм учуден от това. Това е една
прекрасна творба, която също заслужаваше да е тук на сцената. И не знам какво да кажа. Очуден съм и много благодаря. Възможностите си и всеки път да продължавате да гледате и да надхвърляте собствените си възможности и да кажете, и това успях да го направя аз. Благодаря. Честито на победителя и от мен. В следващата номинация журито обърна внимание на финните детайли и изключителната прецизност. Това са онези детайли, които превръщат едно творение в истинско произведение на изкуството. Всеки щрих е свидетелство за търпение, опит и години, посветени на усъвършенстване на техниката. Наградата в тази категория е изработена от майстор Ваня Николчова от София. Вашите аплодисменти за нея. Нека видим номинациите в категория детайлност на изработката. Номинациите в категория детайлност на изработката. Тази година реших отново да участвам, за да подкрепя инициативата. Не толкова за наградата, колкото за подкрепата за останалите творци и за хората като мен, които са самоуки и са решили да създават нещо с ръцете си, да създават изкуство, да покажат нещо от себе си, да предадат себе си и да създават нещо красиво. Миналата година имах огромно желание да участвам в Творец на годината, но не можах да събера смелост. С огромно желание и с много любов и търпение създадох нещо, с което се надявам да ви впечатля. Моето творчество е най-специалното нещо в живота ми. Това е моят дом, там се чувствам вкъщи, на топло. Моята мечта да си има последователи вече се сбъдва и това е най-готиното нещо. Също, че тези работилници, които правим за изработка на модели на превозни средства, те имат много сериозен интерес към тях. От малък обичам да се возя по превозните средства. Дядо ми много ме возеше по трамваите най-вече и от тогава тръгна и моята любов към градския транспорт. Дори да искам да направя нещо едноцветно, повечето пъти се получава в процеса, добавям още един цвят и става много шарено и пъстро и може би това е на всеки да му е шарено, да му е усмихнато, или колкото и скучен ден да е, тих мрачен зимен, да има нещо цветно. Тя е доктор по фолклористика, културна антропология, майстор на совалковата дантела и съосновател на седянката. Вече повече от 20 години вдъхновява хора и е обучила над 700 души в България и по света. За нея дантелиерът и писател Джейн Аткинсън казва: дантелата беше твърде дълго закопчана в усмирителна риза, докато бистра не й вдъхна живот и свобода. За нас е чест и истинска благодарност, че тя е сред членовете на журито. Моля за вашите аплодисменти за изключителната доктор Бистра Писанчева, която ще връчи наградата в категория детайлност на изработката. Наградата детайлност на изработката отива при Славчо Славев. Здравейте! Искам да благодаря на Николай за възможността да участвам и да спечеля в тази категория. Благодаря ви от сърце. Благодаря. Той е едва на 13 години, но притежава рядък дар. Той е абсолютист.
За тези, които не знаят, това означава, че той разпознава тоновете без нужда от сравнение с еталон. Този изключителен талант е забелязан от не кой да е, а от самият Етиен Леви. Въпреки крехката си възраст, това момче вече участва в мюзикали, а това лято неговата трупа излезе на сцената на Античния театър в Пловдив. По конкурси той впечатлява с изпълненията си и печели по няколко награди наведнъж с истински размах. Моля за вашите аплодисменти за изключителния Димитър Георгиев! To the soul here in my heart, a melody I start but can't complete. Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find release. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside and turned into your own. Oh, 'cause you won't listen. I am alone and across the road. I'm not at home in my own home. And I'm trying to say what's on my mind. And you should know. Now I'm done believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I found the voice you gave to me. But now I've gotta find my own. And you should have listened. There is someone here inside, someone I thought had died so long ago. Oh, I'm screaming out, and my dreams will be heard. They will not be pushed aside and words into your own. Oh, 'cause you won't listen. I am alone and across the road. I'm not at home in my own home. And I'm trying to say what's on my mind. And you should know. Now I'm done believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I found the voice you gave to me. But now I'm gonna find my own. I'm nowhere I belong. I'll be moving away. If you don't, if you В следващата номинация журито постави акцент върху хармонията на цветовете. Онзи фин баланс, който превръща едно творение в истинска наслада за очите. Умението да подбереш и съчетаеш багри е изкуство само по себе си. То изразява настроение, характер и душа. Статуетката в тази категория е изработена от майстор Добромир Георгиев от град Варна. Аплодисменти!
Нека видим номинациите в категория Цветово съчетание. Номинациите в категория Цветово съчетание. Моето послание винаги е вярата в доброто. Много често в живота си аз лично съм поставила запетайки и съм оставила изречението недовършено. Точките са един вид поставена истинска точка на сивото, на мрачното и те дават надежда за ново изречение. Исках да покажа съвършеното несъвършенство на природата. Природата е най-големият творец. И когато конкурсът е за творци, мисля, че можем да черпим идеи от природата. Творя не за масовата публика. Нещо отвътре и се радвам, ако някой си го препознае, а не работя за вкуса на масовия потребител. Всеки човек, който е дошъл на този свят, е дошъл с талантите. Господ ни е дарил с толкова много таланти. Ние просто трябва да се вслушаме в себе си и да го приоткрием. И като приоткрием тези таланти, можем да направим света много по-добър, по-красив. Децата ни са супер талантливи и ние трябва да им даваме пример. Здравейте! Миналата година участвах и още на първи кръг отпаднах, но това ме мотивира и реших тази година да участвам, но този път реших да бъда напълно себе си, с това, което най-много обичам да рисувам, моите цветни усмивки и стигнах до финала и това ми показва, че трябва да продължавам да бъда себе си, че трябва да продължавам да бъда цветна и да творя. Тя е творец с изключителен усет към естетиката и внимание към детайла. Нейните женски образи, вардарките, са едновременно почит към българката и символичен мост между миналото и настоящето, създадени от автентични тъкани, шивици и дантели от различни краища на България. За нас е чест и истинска благодарност, че тя е сред членовете на журито. Наградата ще връчи неповторимата, неподражаемата и автентична Румяна Белева. В изкуството човек трябва да има три неща – вяра, надежда и любов. Вярата, която дава смисъла на нещата, надеждата, която дава формата и любовта, която дава същността, защото творческият акт е най-вътрешният акт на човешкото самосъзнание. И ние виждаме тук как всички тези дарби, които имат хората около нас, всъщност ние всички имаме някакви дарби и когато те са дадени, имаме отговорността и те са се справили с тази задача, всички творци, да ги оформят, да ги реализират и да ги приложат в живота така, че да обогатяват живота на другите хора. И тази вечер ние всички сме обогатени от много красота и вярвам, че всички от красотата ще бъдем по-добри, както каза едната от авторките. Пък дано да ви прозвучи утопично, аз смятам, че добротата ще спаси света. Да видим в тази категория Боряна Илиева. моите материали и рисувам. И тогава наистина се чувствам извън този свят, всичко е цветно и весело. Но знаете, че не винаги е толкова лесно, когато се занимаваш с ръчна изработка. Но
въпреки че живота понякога чука на вратата и казва: ето, искам цифри, трябва да си платиш сметките, тогава идват те, идват твоето семейство, идват твоите приятели, твоите последователи, отваряш се страницата и прочиташ: Бори, продължавай, че вдъхновяваш, Бори, че си една вихрушка, и точно тези думи ме кара да продължавам, и за мен това днес е страхотна награда. Много благодаря. Тя беше финалист в Гласа на България през 2024 година, а след това попадна сред 10-те най-добри изпълнения на The Voice в световен мащаб. Тази година стана част от турнето на Васил Петров, където пя дори на рождения му ден. А това лято излезе и на сцената на Аполония с група Фондацията. Тя е истински пожар на сцената, неукротима, енергична и непредсказуема, артист в най-истинския смисъл на думата. Моля за вашите бурни аплодисменти за брилянтната Анна Ставрева! My mama told me when I was young, we are all born superstars. She rubbed my head and put my lipstick on in a glass of her boudoir. There's nothing wrong with loving who you are, she said, 'cause he made you perfect, babe. So hold your head up and girl, you go far. Listen to me when I say I'm beautiful in my way, 'cause God makes no mistakes. I'm on the right track, baby. I was born this way. Don't hide yourself and regret. Just love yourself and you say I'm on the right track, baby. I was born this way. Support us and love your friends, so we keep rejoicing. The religion of the insecure, I must be myself, respect my youth. I didn't love, 'cause not I simply capital H I am. I love whatever love is record, we are whatever left again. I'm beautiful in the way, God is no mistake. I'm on the right track, baby. I was born this way. Don't hurt yourself and regret. Just love yourself and you say I'm on the right track, baby. I was born this way. Ooh, there ain't no other way, baby. I was born this way, baby. I was born this way. Oh, there ain't no other way, baby. I was born this way. Right track, baby. I was born this way. Благодаря на това, което се поканата. Това бе прекрасно събитие. Благодаря за подкрепата също. Каня ви на 12 ноември тази сряда в бар Петък имам авторски концерт. Ще представям авторска музика и много готини аранжименти. Така че всеки е лично поканен от мен. Благодаря ви. Аплодисменти за Анна! Приказвам достатъчно вечерта. В следващата номинация журито постави акцент върху умението да превърнеш обикновени и на пръв поглед маловажни материали в нещо красиво и значимо. Това е истинска магия. Да видиш потенциал там, където другите не виждат, и с въображение и талант да вдъхнеш нов живот. Наградата в категорията "От нищо нещо" е изработена от майстор Росица Кишкина от град Дупница. Нека видим номинациите в категории "От нищо нещо".
номинациите в категория От нищо нещо. Опитах се да представя възможно най-много техники, които съм научила до момента. Идеята беше да взема едно малко сурово камъче и да го превърна в красиво бижу. Със своето творчество искам да предам на хората идеята, че могат да развият своя потенциал въпреки всичко, въпреки всички, стига да повярват в себе си, да знаят своята сила, да осъзнаят мощта на потенциала си. Най-важното за мен за един творец е да гледа на света около себе си с очите на дете. Отивайки на работа, видях чувал изхвърлен до кофа за смет и един бял гръл кацан върху него. Невероятно красива гледка. Спрях се да го гледам. Това е идеята за това пано. От 7 години създавам бижута от полимерна глина, които са вдъхновени от цветята, от техните цветове и нежни форми. Всяко цвете създавам с изключителна любов и прецизност, във всеки детал, във всяко лище, във всеки линче е създадено изцяло на ръка. Моите бижута искам да носят на дамите чувство на хармония, нежност и увереност и да запазят красотата на природата за себе си. Понеже живеем в изключително бързо развиващ свят, в който промените настъпват наистина неусетно много бързо, за мен е много важно да помагат хората да не губят връзката с миналото и корените си, защото те, колкото и съвременния свят да се развива, тези неща, които сме имали, би трябвало да продължават като знание, като умение. Той е преподавател, дизайнер и изследовател с дългогодишен опит, реализирал проекти в България, Европа, САЩ, Канада и Австралия. Автор е на десетки научни публикации и е сред най-утвърдените имена в експозиционния дизайн. За нас е истинска чест и привилегия, че е член на журито. Моля за вашите аплодисменти за доцент доктор Иво Попов, който ще връчи наградата в категория От нищо нещо. Десислава Човович. Поздравления и много успехи от тук нататък. Мили хора, благодаря на всички. Няма да ги изброявам, без които това нямаше да се състои. Хиляди благодарности на журито за неговата работа. Хиляди благодарности на всички, които поддържат платформата. Няма да ги изброявам, администратори и така нататък. Поклон пред вас, хора. Вие сте хора с огромни сърца. Не на последно място, искам да благодаря на всички вас, които сте тук, защото с присъствието си изграждате мостове. На тези мостове ние се видяхме, запознахме се и най-вече сме заедно. Благодаря. Още веднъж честито на победителя. Той е млад талант, който вече трета поредна година е част от церемонията Творец на годината, за което му благодарим от сърце. Само тази година постигна впечатляващи успехи. Първи самостоятелен концерт, първа авторска песен, първи видеоклип, а също така имаше честта да подгрява наградите на БГ Радио пред повече от 14 000 души. Вярвате или не, това са само част от постиженията му през тази година. И всичко това при положение, че е само на 15. Моля за вашите аплодисменти за невероятният тин идолът Филип Донков! Добър вечер, здравейте на всички, много се радвам, че мога да бъда тук. За мен е изключително чест да бъда за трета поредна година. Но хайде да си изпея парчето, после ще ви кажа. Благодаря ви още веднъж. Който знае да пее с мен.
Рано просветлява смръщения ден, спомен загърчава, тя стои пред мен. Искам да докосна пръстите и пак, но не зная просто как. Но зная, миналото мина, бъдещето не. Ако се докоснем в кратък миг поне, ще изпухне огън, ще ни върне там. Няма връщане назад. Тя бе любов, тя бе любов. Рече като нощ и няма ден и няма нощ. И отново смръщена гледаме света. Всеки се завръща в своя собствен път. Всичко отминава под това небе. Болката отляво не тя бе любов, тя бе рече като нощ и няма нощ. Всичко отминава под това небе. Болката отляво не. Благодаря ви изключително много. Благодаря много. Благодаря много. Благодаря много. Въпреки леко болен, надявам се да ви хареса и за мен беше чест, че виждам толкова много хора. Благодаря ви много. Въобще не личеше, че си болен. Само да знаеш. В следващата номинация журито потърси смелостта и дързостта на творчеството. Онези произведения, които излизат извън рамките на традиционното и привличат вниманието си оригиналност и впечатляващо присъствие. Това са творения, които провокират, впечатляват и не оставят никого безразличен. Наградата изработи майстор Рени Елинова от град София. Нека видим номинациите в категория екстравагантност. Номинациите в категория екстравагантност. За мен един от най-големите стимули да участвам е всъщност това, че на самото събитие човек среща много хора подобни на себе си. Дори да не бях избран, така се каже, да успея да продължа напред, аз мисля да отида просто да видя от тия хора, да обвиним опит, да се преканя малко и да се вдъхновим, това е може би най-важното нещо. Създавам природни чарти по нестандартна авторска технология, имащи за цел да представят характера на стопаните си, като гледат погледите около себе си. Във всяка една чарта, за да постигне тази цел,
аз трябва да вкарам в нея живот и душа, което всъщност единствено може да се получи като е изцяло и само ръчно изработена, с внимание към всеки един детайл. Според мен всяка монетка си носи история. Тя е била в нечие джобче, в някой портмоне, била е част на някой мечтата. И така реших да ги вкарам като елементи. Дали ще са като косичка на дамите, които рисувам, или някакво украшение. Здравейте, казвам се Гергана Абаджиева и съм на 18 години. Може да намерите моите картини още като Абаджиева Абстракт, който ме вдъхновява всъщност да рисувам и да имам стила, който имам до днес. Това е трудностите, през които съм преминала и на нещата, които са ме научили. Наградата в тази категория ще връчи един изключително талантлив художник, който освен, че създава шедьоври, предостави на фондацията своето творческо пространство Арт Галери Адриана, където беше организирана изложбата на творенията, достигнали до финала. Тя е изключително подкрепяща общността си. Мила, всеотдайна и добродушна. Тя е Адриана Кацарова! Добър вечер! Искам да благодаря на Николай Трайков за възможността да приютя тази година творците. Моля, бурни аплодисменти за Николай. Но уважаемото жури, разбира се, защото съжалявам, трябваше вие да сте първи, но така стана реда. На прекрасните творци и на гостите, които са тук тази вечер. Да приключвам. Добре. Наградата отива при... Стой си там, майко. Дръпни се. Наградата отива при Крос Тосков. Честито, може да кажете няколко думи. Благодарности. Много благодаря. Изключително чест е, че съм тук и сред всички тези творения. Изключително се радвам, че точно тази категория вземам, тъй като това е изцяло в моят стил. И това е. Благодаря. А сега имаме нужда от 8 доброволци. 4 мъже и 4 жени. Моля публиката при мен. Не бъдете срамежливи. Доброволци ни трябват. Ела, заповядай. Госпожи, госпожице. 8 човека ми трябват. 4 мъже и 4 жени. Заповядайте. Не се притеснявайте. 1, 2 на 2. Значи още по 2. Възрастта няма никакво значение. Само полът. Така. 1, 2 дами. Много дами станаха. Много дами. Още един кавалер. Добре. Готови сме. Страхотно. Сега. Ще имам въпрос към всеки един от вас. Ако познаете, ще получите тениска от Shop.bg. Така, въпрос към вас. Кой, според вас, е първият носител на наградата Творец на годината? Имате 4 възможни отговора. А. Човечето Ники. Б. Николаус Цетиридис. В. Христо Стоичков. И Г. Даниил Данаилов. Помислете, не бързайте, имаме време. Да повторя ли отговор? Човечето Ники, Николаус Цетиридис, бити вие някъде тук видях, Христо Стоичков или Даниил Данаилов. 3, 2, 1, стреляй. Ще
кажа Христо Стоичков, не знам. Той е първият носител на златната топка, ама айде да пробваме пак. Значи, ако отпадне Христо Стоичков и останат човечето Ники Николаов Цетеридис и Даниил Данаилов, за кой би заложил? Данаил. Аплодисменти за верния отговор! Ама много честно се спечели тениската. Една тениска на дама. Сега, следващата дама в микрофончето ще ги караме така наред. Внимайте, въпросът са изключително сложни. Кой творец е създател на първата някога статуетка за творец на годината? Отново 4 отговора. Микеланджело Буонароти, Хенри Мур, Бай Петко или Георги Койчев? Мислете. Това е доста сложно. Да. Микеланджелов, той е съвременник, си мисля. Бай Петко сигурно е някъде в публиката. Двумя са между Бай Петко и Георги Койчев. Спокойно помислете, не се. Искате ли водичка? Айде ще заложа на Георги Койчев. Верен отговор, аплодисменти. Как ли за Георги? Здравейте! Кой изпълнител е участвал и в трите издания на Творец на годината? Веско Маринов, Филип Киркоров, Филип Точо или Филип Донков? Помислете, не бързайте, вие сте творец, всички от тях са творци. Някои според мен са в НДК в зала едно по-популярно. Момчето преди малко, който е Филип Киркоров, Филип Точо, Филип Донков или Веско Маринов? Веско го изключваме, може би не са знам. Филип Донков. Верен отговор, разбира се, аплодисменти за вас и за Филип още веднъж. И последната дама за тази вечер има възможност да отговори на четвъртия въпрос. Кой творец отпада в първото издание на Творец на годината, във втори кръг, а на следващата година се мотивира и печели наградата в категория цветово съчетание и водът на публиката? Верни отговори. А. Грета Аргирова, Грета Тунберг, Грета от Хенсел и Гретел. Нямаме четвърти отговор. Тези трите са за вас, тъй като е много сложен въпрос, ако мислете. Според мен е четвъртия. Грета коя? Аргирова, Тунберг или Грета от Хензел и Гретел? Е, тая Грета. Ами, това е верният отговор. Аплодисменти. Съжаляваме за изключителните въпроси. Сега ще попитаме младия господин. Възможните отговори отново са 4 на въпросът. Кой е носител на наградата Творец на годината за 2024 година? А. Деян Димитров. Б. Стич. В. Дора изследователката. Помисли, не бързай. Първото, нали? Матлап, по-скоро псевдонима на Деян Димитров. Верен отговор и тениска и за теб. Работи. А според вас, колко творения има в платформата Headmasters.bg? 100, 200, 1000 или повече от 60 000? Само това ли? Само това са възможните отговори. 100, 200, 1000 или повече от 60 000? Мислех, че са повече от 100 000, ама дай ще заложа на повече от 60. Това може би е в евро, затова иначе са повече от 100 в лева, да. Верен отговор и тениска за вас! Готов ли сте? И аз. Коя е първата жена творец, участвала в YouTube поредицата Златните ръце на България? Мария Петрова, Мария Илиева, Софи Маринова или Мария Трифонова? Друга са златни ръце. Има ли? Това са 4 възможни отговора. Да се спрем на първата тогава. Мария Петрова. Сигурен ли сте? Помислете върху Мария Илиева. Софи Маринова не е лош отговор. Мария Трифонова също може да бъде. Добре, тогава тя. Това ми разубедих. Чисто това е верният отговор. Трудни са ни въпросите. Затова и последния въпрос е за вас. Какъв е броят на заснетите видеа за YouTube поредицата Златните ръце на България? 5, 15, 60 или 45 000? 60. Да, това е верният отговор. Категоричен. Тук сме категорични. Още веднъж аплодисменти за всички тях.
Благодаря ви. Може. Мерси. Айде при мама. Скъпи приятели, преди началото на церемонията всички вие имахте възможност да гласувате и да изразите своята подкрепа към творението, което ви е впечатлило най-силно. В тази специална номинация решаващи не са оценките на журито, а вашият глас. Гласът на публиката. Тук печели творението, което е докоснало най-дълбоко сърцата ви и е спечелило вашето признание и любов. Наградата в тази категория е изработена от майстор Байо Баев от град Габрово, който освен това е и гравьорът на всички статуетки. Аплодисменти за него. А сега е време да обявим резултатите от водът на публиката. Няма по-подходящ да връчи наградата на публиката от човек, който със своята отдаденост и визия превръща едно малко село в пример за развитие и красота. И години наред печели водът на публиката. Деен и вдъхновен, той милее за културата и създаването на смислени инициативи. Той е основател на прочутото коледно село, което тази година ще се проведе за 5-ти пореден път. Моля за вашите аплодисменти за кметът на село Чавдар Григор Даулов. Добър вечер и от мен. Позволете ми аз да кажа няколко думи, макар че кмет и микрофон са малко опасно съчетание. Искам да кажа само няколко неща, които видях тази вечер. Първо, благодаря за честта и удоволствието да връча наградата на публиката. Изключително важна награда, защото тя концентрира в себе си цялата разнопосочност на вкусове, предпочитания, настроения на всички, които са гласували. И тази вечер видях толкова много креативност, любов, красота, въображение, смелост, че не искам да се на мястото на публиката да избера само един от всичките артефакти, които видяхме. Наистина видяхме прекрасни неща, чухме много интересни метафори. На мен лично много силно впечатление ми направи метафората за белия гълъб, каснал върху чувала с мед. Мисля, че всички вие сте този бял гълъб и благодарение на всички вас и на всички ваши качества, любов, този гълъб успява да се отлепи от всичко негативно, което ни заобикаля, колкото искаш в наши дни. Използвам случая да ви поканя всички на нашата инициатива Коледното село на България, село Чавдар. Един от дните от богатата ни програма, която започва точно след 3 седмици, ще бъде посветен на Творец на годината и ще може да видим много от нещата, които са тук. Благодаря и поздравления на всички участници и да видим какво е решила публиката. Моите асистенти ми казаха, че това е Милена Вергова. Вергова, извинявам се. Аз благодаря на публиката не само за призвание, за който ми връчи, за това, че е тук. Това означава, че всички вие подкрепяте една такава кауза, която не е незначителна в никакъв случай. Особено за нас, творците, които работим и се борим всеки ден, това означава много. Сърдечно съм благодарна и на всички творци, които взеха участие. Нещата са много различни, много впечатляващи и вече се разтреперих, така че ще спра до тук. Благодарна съм от търпение. Те направиха истински фурор в България търси талант и бързо станаха любимци на цяла България. Техният талант, страст на сцената и любов към музиката са неповторими и заслужаващи огромно уважение. Тя идва чак от Велинград, а той от Петрич. Моля за вашите аплодисменти за дует Дабъл Кей, Калина Деспотска и Крум Крумов!
Вече нощите сливат се в мен изцяло. Искаш ли след да се върнем от начало? Може ли сега пак да върнем двама любовта? Вече нощите губя се, ала не зная беше ли или не с мен до края, не лъжи, за да спре да боли. Вече нощите сливат се за мен изцяло. Искам те, но те искам за винаги нощите, само с мен да си истински. Искам с теб да живея, но знам, ще боли. Искам те, но те искам за винаги нощите, само с мен да си истински. Искам с теб да живея, но знам, ще боли. Искам те, но те искам за винаги нощите, само с мен да си истински. Искам с теб да живея, но знам, ще боли. Искам те, но те искам за винаги нощите, само с мен да си истински. Искам с теб да живея, но знам, ще боли. Благодарим ви. Искаме да кажем, че за нас е голяма чест и удоволствие да бъдем тук на церемонията Творец на годината. Искаме да благодарим за поканата и се надяваме скоро да се видим пак отново на някоя такава прекрасна инициатива. Дойде моментът, който всички очаквахме. Кулминацията на тази вечер – голямата награда. Тя е върховното признание в конкурса, защото отличава творец, който съчетава в себе си креативност, прецизност, хармония и вдъхновение. А сега на сцената ще дойде човекът, на когото се дължи цялото това положително събитие. Сърцето на общността, душата на творците. Човекът, който милее за родината си и за съхраняване на националната идентичност на страната ни. Дами и господа, моля за вашите аплодисменти за основателя на фондация Творчески ренесанс Николай Трайков. Даваме. Работи ли? Добър вечер и от мен, скъпи зрители. Надявам се наистина да сте се забавлявали, защото тези деца се постараха страшно много, както и нашия водещ, за което изключително много благодаря. И колкото и да сте се забавлявали, за жал ще трябва да ви кажа, че трябва да извадите носните кърпи. Защото излизам аз на сцената. Аз съм пословичен с това, че разплаквам хората. Спокойно, шегувам се. Това, което искам да кажа на първо място, е да се обърна към общността по начин, по който никога не съм се обръщал до момента. Защото искам да поздравя победителите, но не, победителите не са просто спечелилите награда. Поздравявам спечелилите награда, но вие не сте единствените победители. Единствените победители не са и номинираните. Не са и хората, които са тук, творците, които са тук в залата.
Всички победителите са цялата общност, която подкрепя ръчното творчество. Това включва творци и почитатели. Почитателите, такива хора като мен, такива хора като вас, скъпи почитатели, които сте дошли днес, играем ключова роля в тази общност, макар и да не изработваме нищо, защото без нас тези хора могат да творят за удоволствие. Но ние сме подкрепата, ние сме опората, ние сме движещата сила, чрез която творците не могат. Затова моля аплодисменти за цялата общност и за всички, които са част от нея, защото ние имаме един дар, безценен дар, и това, че всички ние сме част от нашето най-голямо богатство, а това е нашата национална идентичност. Моля аплодисменти за всички вас, които сте тук на малкия екран. Също моля да изявят изпълнителите, всички изпълнители. На второ място бих искал да поканя всички изпълнители, които участваха днес на церемонията. Смело, смело! Вие не сте от най-силните. Бих искал да кажа нещо за тези прекрасни деца. Всички видяхте, че те са изключително талантливи, това е безспор и е очевидно. Няма какво да се говори. Обаче аз искам да кажа и нещо друго. Тези деца притежават изключителна степен на работна етика, на първо място, дисциплина. Те са изпълнителни, може да се разчита на тях. И аз се замислям, защо не ги канят повече, вместо да канят големи звезди. Не, че има лошо в това, но тези деца имат нужда от по-голяма от изява, поле за изява. Затова аз много бих искал да виждам по-често да излизат тези деца и такива като тях, които са нашето бъдеще, част от нашето бъдеще. Представете ли с какъв огромен потенциал разполагаме, само като гледате тези деца. Надявам се и повече като тях да има. Така че благодаря ви много, че дойдохте да подкрепите творците, вие също сте творци. Бих искал да се обърна и към нашия прекрасен водещ. Заповядай. Днес той е именник. Да си лежите здраво. Благодаря. Той също имаше премеждия, въпреки това успя да дойде. Съм изключително благодарен, защото той е човек, който умее да ръководи нещата и да държи нещата в положение, в ситуацията под контрол. Той организира едно прекрасно събитие, казва се Карловската Коледа, което се състои обикновено в края на декември. Тази година ще е на 13 декември, събота, нали така? Това е едно изключително положително събитие, на което се събират пари за детенце в нужда, обикновено от Карлово или от района, нали така? Миналата година бях, част от тези изпълнители бяха. И искам да ви кажа, че сърцето ми остана в Карлово, беше толкова красиво, толкова се раздадоха всички. Заповядайте, ако имате възможност, наистина това е едно невероятно събитие. Така че благодаря ти, че си човек, който организира такива неща. Първо благодаря и аз за поканата. Да, с малко премеждия, но професионалистите сме за това на сцената без премеждия няма да е лесно. Благодаря на всички тук в залата, благодаря на цялата публика, на Николай Трайков, разбира се, за поканата и на целия екип. Благодаря на хората зад камерите, които трябва да получат аплодисменти. Благодаря на нашия режисьор и на целият екип на Кинолиния, зала 11 на НДК. Беше удоволствие да работим заедно. Благодаря на децата относно събитието на 13 декември в Народно читалище Васил Левски, 1861 град Карлово. Ръководството на читалището и фондация Клапетата всъщност организират събитието. Аз съм просто водещ. Там ще видим отново прекрасните WK, Филип, Валентина. Наистина мисията е една – да събираме пари за деца в нужда. Ако имате възможност и път към Карлово, заповядайте. Наистина е семейно. А на всички творци,
както гледах цялата церемония всъщност от лицето на водещия, ми хрумна да цитирам едно единствено стихотворение. И то е следното. Ако можех да имам едно магазинче с две полички, бих продавал, познайте какво? Надежда. Надежда за всички. Купете си стъпка за вас. Всеки трябва надежда да има. И на всеки бих давал аз, колкото трябва, за трима. А на този, който няма пари и само отвънка поглежда, бих му дал, без да плаща дори, всичката своя надежда. Браво! Между другото, като спомена Карловската Коледа и участието на някои от младежите, на Коледното село, в село Чавдар, една голяма част от младежите тук ще вземат участие и ще запълнят дори доста по-голяма част от деня. Благодаря отново за това, че ще се включите и аз съм сигурен, че ще се получи едно страхотно изживяване за всички. Преди да преминем към голямата награда, бих искал да връча една друга награда, много специална награда. Тя е за един човек, който, въпреки крехката си възраст, е минала през много в живота си и може би видяхте, има кутия за дарения за нея. Тя, макар че на колко? На 9? На 8? Кога просто? Макар че на 8. Толкова неща са и се случили, че когато погледнеш в очите й, сякаш виждаш очите на възрастен. Тя има едно такова спокойствие, една такава зрялост. Сякаш виждаш мъдрец. И аз искам да я поканя на сцената, за да й връча една специална награда. Казва се Герой на годината, защото мина през много. Заповядай, Велизара Недева. Заповядай, това е наградата Герой на годината. Там, за да се малко по-висъм. Става ли? Искам да те питам, значи на първо място, аз ти се възхищавам изключително много, защото ти имаш един невероятен талант. И това е да дразниш родителите си по един невероятен начин. Значи аз съм виждал с очите си как майка й казва не тичай. И тя се обръща към майка си, продължава да тича и се смее. И абсолютно нищо не може да я трогне. Много твърда личност, със собствено мнение, много железна личност. Бих искал да те питам, ти как се чувстваш днес тази вечер? Добре. Добре. Много ми е важно да знам кое творение ти хареса най-много или поне няколко. Имаш ли някое? Да. Кое си хареса? Творението с точките. Добре. Кръглото. Добре. Искам да те питам. Другата ли е картината? Да. С моста. Добре. Това е много голямо признание от това жури, което е световна величина, бих казал. Бих искал да те питам нещо много важно. Ти за какво си мечтаеш? Имаш ли една мечта, която да е толкова голяма, че да звучи невъзможно дори? Да ми се оправи кръга. На най-добрата певица. Добре. Аз ти обещавам нещо. Аз ти обещавам нещо. Ти ще проходиш и ще можеш да тичаш и да дразниш майка си, баща си. Отново. Като винаги. Обещавам да се отправя. Дами и господа, видяхте, че има... Аз с огромна
радост и благодарност искам да ѝ го поверя. За мен, аз съм победител в нейно лице. Няма нищо по-важно. Видяхте, че има кутии за дарения, както и едни прекрасни творци дариха своят труд зад гърба ни за полза на фондацията. Всички творения, творците много наивно помислиха, че са за фондацията. Всички събрани пари от кутиите и на фондацията, и на Зари, както и творенията, които са изложени зад гърба ми, всъщност няма да бъдат за фондацията. Те ще бъдат за това прекрасно дете. Защото, нали, се сещате, че няма как една фондация да е по-важна от здравето на едно българско дете. Сега е време да връчим голямата награда. Зари ще каже коя е, нали? Може и носна кърпа. Можеш ли да четеш? Готова ли си да го кажеш сега на глас? С пълно гърло. Творец на годината за 2025 година става Деян Димитров. Деян Димитров! Видео. Наградата е изработена от майстор Тина Ругина. Моля за вашите аплодисменти и давам думата на новия стар победител. Не съм го очаквал тази година, ако трябва да бъда честен, и не съм се подготвил. Даже преди да изляза от хотелската стая, глътнах един бастун. За мен то е поредното голямо признание, че трудът ми не е напразен и да. Виждам как творенията за нечистото леко угасва тяхната искра. И тук е един наш будител. И както и скоро беше и празника на будителите, Ники, който трябваше, предполагам, да бъде номиниран и да вземе наградата тази година. Защото полага едно голямо старание всички ние, тук, които се занимаваме, и тези, които харесват нашето творчество, да се радват. Продължавам да съм с глътнатия бастун. Може би има още какво да кажа, ама тото е като всички, които искали най-многото и на българина. Ако ритмо искам, и идва после. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, благодарим ви, че всички ние бяхме заедно на церемонията Творец на годината 2025 и отдадохме почит на златните ръце на българските творци. За мен беше изключителна чест да бъда вашия водещ Михаил Паничерски. Желая ви приятна вечер и до нови срещи. Аплодисменти за всички вас! Всички ръцете заедно. Не ви чувам!
Благодаря много. Аплодисментите са за тях. Благодаря много. Аплодисменти.